Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие сте каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа един страхотен летен десерт с претенциозното име галет с праскови. Най-просто казано, това си е един обикновен пай, който може да бъде приготвен освен с праскови, с ябълки, с ягоди, с боровинки, например. Така че може да разнообразите според сезона и с какво разполагате, но сега по пазарите има доста праскови, така че може да го приготвите с тях. За разлика от при пая, тук нямаме нужда и от специална форма, в която да изпечем десерта, което още повече улеснява нещата. Преди да ви оставя с приготвянето, искам само да ви напомня, че за сайта chunchebg.com имате 10% отстъпка за всички ножове, дъски за рязане, както и камъни за заточване. Ако имате нужда от нещо подобно, оставил съм линк долу в описанието под видеото, откъдето може да влезете в сайта и да си харесате. За тестото ще ни трябват брашно, ледено студено масло, вода и щипка сол. В чопър изсипвам подготвеното брашно и добавям маслото, което съм нарязал на едри парчета. Може да направите тестото и на ръка, но топлината на ръцете ще загрее маслото и то започва да се топи доста бързо. Миксирам за 30-40 секунди, докато стане на трохи, като е добре да има останали по-едри бучки масло тук-там. Овкусявам с щипка сол, супена лъжица ванилова есенция и 4-5 супени лъжици вода. Както забелязахте, няма захар в тестото, затова може да се използва и за солени изделия, но без ванилията, разбира се. Миксирам отново, докато се получи не особено гладка топка. След което, без да я меся, просто я притискам на плота, докато се събере и оформям на диск с дебелина 2-3 см. Така ще ни е много по-лесно да разточим тестото, след като е минало през хладилника. Ако го оставите на дебела безформена топка, ще ви бъде много трудно и ще трябва да го оставите да се отпуска доста дълго време на стайна температура. Прибирам в хладилника за минимум 30 минути. За тази доза ще ви трябват 4-5 праскови в зависимост от големината им. Хубаво е да са озрели, но не прекалено меки. Моите са доста странни, набутаха ми ги на пазара, хем са зелени, хем на места почти разкашкани. След като им премахна костилката, ги нарязвам на осминки. Ако правите десерта с ябълки, процедурата е същата, само че трябва да обелите плодовете. Поръсвам с малко лимонов сок и в купа смесвам 4-5 супени лъжици кафява захар, може да бъде и бяла, но кафявата освен сладост придава и лек вкус. Добавям 2 супени лъжици царевично нишисте, което ще помогне всички сокове от плодовете да се желират по време на печенето, и щипка канела, тъй като нямах на прах, рендосах малко от пръчка. Обърквам добре и поръсвам прасковите. По-лесно става овалването директно с пръсти, а не с лъжица, и така няма опасност да ги смачкате. След като тестото е починало 30 минутки в хладилника, се е постегнало и е готово за разточване. Ако го оставите за по-дълго и е много твърдо, може да го извадите на стайна температура за 5-10 минутки преди да го разточите. Набрашнявам хартия за печене, както и тестото, за да не лепне по точилката. След което го изтънявам до 2-3 мм дебелина, като се старая да запазя овалната форма. В моят случай се получи леко квадратно, затова с обратната страна на ножа изрязвам краищата. Изрезките може да замразите за друг път или да изпечете отделно като бисквитки. Остава да подредя плодовете, като гледам да оставя 4-5 см свободно пространство в краищата на тестото. Загъвам внимателно, като през определено разстояние правя подгъви. Няма нужда да се стараете да става идеално, галета е характерен с рустикалния си непринуден външен вид. Ако в купата прасковите са се събрали сокове, може да ги поръсите върху плодовете. Намазвам тестото с жълтък, към който съм добавил 2-3 капки прясно мляко. Поръсвам с захар, за да има по-апетитен вид, и няма как да минем без няколко бучици масло. Фурната вече е подгрята на 180 градуса, времето за печене е 35 до 40 минутки. Последните 7-8 минути от печенето добавих и малко орехи отстрани в тавата. Те са чудесна добавка към десерта заедно с топка ванилов сладолед. Както видяхте, приятели, получава се уникално вкусна комбинация ваниловият сладолед, запечените праскови, ронливото маслено тесто и орехите. Просто нещо страшно. Ако го приготвите вкъщи за семейството си и ви хареса, не забравяйте да споделите видеото и с вашите приятели, за да могат и те да му се насладят. Благодаря ви, че бяхте с мен. Очаквам ви отново в следващото видео, когато пак ще приготвяме нещо вкусно. Чао, чао!